What's up, guys? Чиста кал. Мърсотия. Ох, малко ми е напрегнато. Няма да лъжа. Още от тук. В Карлово се намираме в момента. Ситуацията е, отивам да скачам с бънджи от един мост и искам да запиша цялото това нещо. Дано да скочи. Че малко май шубе. Отново съм тази година така няколко екстремни дейности, които да извърша. Изскока с бънджи беше едно от тях. Даже аз от доста време го планувам. Но така се случва, че поради някаква причина не успявам да... цирк. Поради някаква причина не успявам да го осъществя. Сега ми се е паднало. Направих си резервация за днес, 7 юни. Леко напрегнат се чувствам, много лекичко само. И това ще ми е за първи път, не съм скачал преди. Искам да благодаря на всички, които са абонирали за канала. Ще продължавам да качвам такъв тип контент. Между другото, може да пишете в коментарите дали има разлика в аудиото, понеже смених локацията на микрофона и съм запушил абсолютно всички вентилационни отвори на каската, понеже е много шумна, изключително шумна. И честно да ви кажа, това даже ме отказва. Защото понякога, като дигнем малко по-висока скорост и заради този шум направя един лек апдейт за канала. За сега гледате само мотовлогове, но за напред съм приготвил доста як контент, така че мога да ударите камбаната в YouTube, естествено, и да ме подкрепите, а може да ми давате някакви шантави идеи. Някой като иска поздрав, че винаги го поздравявам, няма как, просто... Illegal only when police there. С тия камери се чувствам като плашера. Ох, малко взе да ме фаща много шубето. Стана безместина. Каска. Няма да ви казвам за какво ми става смешно, ама... Тук някъде трябва да спра след 1 километър. Май стигнахме. Ние не трябваше ли да спрем там отзад или не? Гадни мотористи. Оле, майко! Тук ли си скоча? Аз тръгвам!
Виждаш това камера. Здравейте, приятели. Здравейте, Ура! Унискашният влог. Здравейте, Ура! Здравейте, Юра, в днескашния влог. Унискашният влог. Калуян, Малко да скача нашия с верен бънджи. другар. С какво? Калуян ще скача с бънджи. Не, с бънди каза първо. Бънджи? Моето момичето скача. Въркичката. Бургичките. Ура, аз си гледам как скача. Здравейте, хора. Аз си забравих речника. Как беше? Малко се беше позамислила, малко нямаше да скочиш. Колко час за това, Да. това тръгнах, защото почнаха да влизат мисли и просто се хвърляш. Да, еми. Той е толкова бързо, че ти нямаш време Да го осмислиш да изобщо. го осмислиш какво се яко. случва, докато не те дръпне ластика, само ходиш и църква отпред, да не те удари. И да не искаш. Не можеш. Мале. И да не искаш. Ама не мога. Ти ли си? Смей се, после си ти. Кажи как е емоцията. Не искам нищо да казвам, защото се спеках много. И я вижте само надолу. Тук не се вижда, ама е много високо. Надяваме се да оживее. Ако не, мотора аз ще се науча да го карам. Никакъв шанс. Ще стана наследничка на мотора. Мисля, че много ще ми ходи един син мотор за момченци. Не, розов ще ти ходи. Синьо за момче. О, аз трябваше в дясната ръка. Аз ще се оправя с толкова, Алекс. Да застане първо с Бъркамен. Мерси. Да, не мога да се качваш вече. Без да бързаш. Стъпваш си на... Не да се когато си готов, ти си давай. Майкъл! Оле, не! Кой няма да скочи? Мале, това е уникално. Който не го направи, да го направи задължително. Готово? Моля.
Добре. Оле, това беше много уникално. Не е като с мотора. Але, Малко мотористи скачат. сериозно? Да, ти си пример. Пак ще скоча някой ден със сигурност. Обуй се първо. Освежи ли се? Много. Страх ме и скочи горе като по учебник. Не бе, така се прави. Прави го по правилния начин. Колегата ще те съвлече, за да не ти стяга, просто да вържат младеж. Ей го, иде! Как се чувстваш? Имаш ли вече реч? Имам, да, дойде ми. Малко ми се напълниха, мозъка с кръв ми се напълнява. Ето, скъпи приятели, Калян се обува с Той има кочков. нужда. Мозъка има нужда да се напълни с Скочи кръв от бос. време на време. Не умря, жив е. Би ли скочил пак? Твърдо да, 500. Как е от 1 до 10? Да 11. оцениш? Вау. Да скачат всички, които се чудят. Много мотористи се били отказват. Защото... Разликата Няма да се е... отказват и мотористи. Разбрахте ли? Да, разлика има между мотори и между бънджи. Значи Разбрахме с 300 разликата. могат да карат, не могат да прескочи един парапет. Кое е това нещо? Добре ли се чувстваш? Да. Рефрешинг. Само му опъна е това много жестоко. Гърба. На гърба ли? Аз май много се изпъчих гърба ли, не знам какво става. То Не, стяга не, за- скочи много за добре, бездните, между бе. другото, Така? скочи много добре. Да бе, те викат, това е скок. Значи какво разбрахме ние, скъпи приятели? Трябва да се вика, иначе няма да стане. Ето тук има и Дрончо. Дрончо. Жив! Отбележи стикче, че е жив. Кажи на хората какво ядеш. Филип Ловчийски. Ма нещо... След скока трябва протеин. Трябва. Трея. Трея протеин. Аз съм на мусака. Не искам. То много зле изглежда. Това е. Очаквайте включване. Направо чао.